защото преживе той беше пред нас и ни водеше към борба, изложена на всички отровни следи. Но сега той е в нас, в нашето сърце и в нашата душа. Духът на генерал Луков продължава да ни вдъхновява и предвожда, защото той вярваше в силата на българският народ и неговата способност да се изправи срещу всички врагове и препятствия на среща. Antifascista! Alerta! Alerta! Antifascista! Alerta! Alerta! Antifascista! Sofijane! Nazisti grad! Sofijane!